направихме каквото трябва. Тренираме от 2 месеца здраво. Такова нещо до сега не се е случвало. Сами си дайте сметка, кои сте, къде сте и въпреки това какво правите. Ако играете като отбор, няма кой да ви спре. Тихо, бе, тихо! Дръж се сериозно, като вътрешна присъда си. Айде, бе, пич! Вчера стана инцидент по време на матча. И най-вероятно това беше с футбола в Казичене. Доведи ми 6 човек от отбора. Костик Копер е бил психолог на затвора. По този начин виждат една друга част от себе си, която никога не са предполагали, че съществува. Те осъзнават, че могат нещо, което е много важно.